пускаме парното от тази седмица. Правим в момента проверка на сетината, защото виждате метеорологичните условия какви са. Ще видим вече спрямо икономически как ще успеем да издържим, защото виждате какво става на национално, европейско и световно равнище с цените на електроенергията и топлофикацията, което ще бъде изключително голямо финансово перо за нас, както и за всички други дружества. Имате ли някакви предварителни разчети на базата на увеличението на тока? Знаем, че той е също основен консуматив при вас за уредите, за апаратурата. В смисъл, разчети имате пред... Колко ще бъде увеличението? Увеличението е както и при всички останали. За юли месец е около 30% спрямо юли, спрямо предходните месеци от началото на годината, за август е около 40-50% увеличен разход. Сметките, които в момента плащаме лятото, ги плащаме зимата. Не ми се мисли зимата, какво ще стане.